добавката ви дам да не случая. Да, какво музика слушат? Кой, аз или те? Не, за вас на едно момент, че не искам да слушат някакво сам. Разнообразно. Може би такава, каквато и той слуша, но и българска. Се върнем към въпроса. Той ли се запитка, ама не в пост-матча, а в самия матч, говоря не буквално смисъл на думата. И така, как усещаш настроението в твоите съборници, като един от най-опитните? И може би, като че ли трябва да питате и Радокан как се би Ювентус в 94? Питали сме го. Съгласен съм. Ние трябва да водим битка с футболни умения на терена, да смисля такъв, не да говорим тук на интервюта или на пресконференции. Въпросът е долу какво ще покажем и долу как ще играем. Че няма да е лесно, то е ясно. Всички гледаме европейски футбол и знаем Порто, че е добър отбор. Но тук е възможността ние да покажем какви качества имаме като футболисти, като отбор. Дали имаме потенциал и колко трябва много да работим още, за да постигнем това ниво, което сте. И за да се доближаваме до добрите отбори в Европа. А доколкото до тези съвети да се допитаме до Милен Радоканов или за други, които са играли с такива матчове, те ни ги дават достатъчно добре, ни ги предават като тяхен опит в матчовете през изминалите им години като футболисти. Не е имало проблеми. Да, получихме си заплатите днеска. Нормално да има добро настроение и преповидното благодарение на това, но въпреки това ние сме професионалисти и трябва да се придържаме към указанията на треньора, въпреки трудностите, които има днешно време с този кризис. Рик? Дали може да се реакция на публика, това сега не ще бъде много срежите, да бъде някакво публиката винаги ни е подкрепила в такива европейски матчове. Миналото година, ако се изпълнате с Фулан, тук бяха, ако не се лъжа, на Васил Левски 35 000. Така че ги очакваме пак да бъдат на стадиона. Техният бойкот и техните така претенции към това как ние се представяме и въобще в ситуацията в клуба, това са тяхни работи. Но те винаги са ни били от полза, винаги са ни помагали и се надяваме утре да ни подкрепят отново.